Здравейте, аз съм Минкс Моби, както вече знаете, с мен е Добро. Но знаете, този път направихме нещо като писта за лодки. За такова, за състезание. Да, за състезание. Стана добре и не искахме да го изтрием без Хората да го видят. да видите, да го заснемем. Защото е станало много готино. Да. Тук Аз стоят коментаторите. Ето. Знаеш какво? Ще сложим два вилиджера. Двама. Да. Така, сега ще ви покажа как действа. Предупреждавам ви, че може да се щупи в началото. Така че не се смейте много. Ще гледам да не се щупят. Добре, моята не се щупи. Щупи се. Пък, чпунтук. Даже гадно. Нали, може би като функционалност не е много добре направено, обаче на външен вид според мен е много добре. Да, наистина е станало добре. Само това, че не знам защо се чупят постоянно. Мисля, че е заради малкото разстояние между това. Опа, ето бе, завърших. Знаеш ли защо се чупат? Не знам. Защото се пускат в стените, виж. Да. Това трябваше да го направя малко по-широко, където... Трябваше, ама то няма место. Не с 2, а с 3. Да, но така ще е само 8 или 7 състезателя. Пак няма нещо, ще удължим публиката. Ама нищо, пак много готино е станало. В рамките на тези 2 минути и 19 секунди вече мисля да приключваме, защото... Аре бе, бица, ако правим, вие съм зрител, давайте, малко екшен покажете. Екшен? Добре. Сега ще видиш един екшен. Аре, това е номер 1, 2, 3, 4, номер 4 ще победи. Сигурен. Да. Сега ще видите. Да. И той, дами и господа, добре, това беше всичко от нас за днес. Довиждане.